И тук идваме до разговора за заземяването. Значи, заземяването аз няма да спра да го повтарям това нещо. Заземяването е силно необходимо. Защо? Защото представете си, вие през деня сте се натоварили с много проблеми, много неща и вашия потенциал е отишъл повече към анионите. От вас са изтекли електрони. Така ви имате нужда от електрони. И когато се заземите, когато ходите боси или когато лежите на тези постелки, които ви заземяват там цели 8 часа докато спите, вие си набавяте този така силно необходим енергиен заряд от електрони, които моментално намаляват възпаленията, те моментално успокояват този дисбаланс електрически, който сте го набрали през деня. То даже не е необходимо да е статично електричество. Това може да е стрес, може да е всичко останало, което изцежда електрони от вас. Това е изравняване на електрическия потенциал. Това не е просто ток, както в електротехниката. Това е информационен поток. Това е информационен поток, който влиза в вас невидимо. И изравняването на този потенциал с земното съзнание, което е вътре в центъра на Земята. Когато почнем да говорим с него, ние сме заземени. И тогава някой ще каже, да, ти нямаш статично електричество или си по-добре, не си толкова нервен, ти си по-спокоен. Не, в тебе са влезли програмите, необходимите програми са имали време да наваксат. Значи, когато човек спи, тогава се включва, тогава спира производството на кортизол и се включва производството на мелатонин и меланин, което тръгва тук от епифизата. Епифизата, тя е светлочувствителна, тя почва да произвежда меланин. Меланина спира производството на кортизол. Тогава вече този меланин какво ни прави? Той изключва лявото полукълбо, логичното мислене, будното състояние и се включва другото спокойно състояние, алфа, така нареченото на мозъка, и тета, които са тия дълбоките състояния. Тета е при много дълбок сън. Значи, какво става? Тия нива в нашето съзнание, които пак мисля, че са 7, когато сме в най-ниското, другите активните са в астралата и тогава етерното тяло, което е енергийното тяло, аз го наричам енергийно тяло, медицината го нарича имунна система, то не е имунна, това е енергийното тяло. Енергийното тяло дава команда на всичко, абсолютно всичко, което става във вашето тяло и то работи на автопилот. В смисъл, то само си работи. И когато човек спи, когато е в алфа състояние, когато е отпуснат, когато меланина се движи така спокойно навсякъде и вие сте в едно такова безсъзнателно състояние, тогава се включва именно имунната система и почва да възстановява. Тогава почва така наречената регенерация на органите. Тогава вие оздравявате. Затова съня е здраве. Когато спите на много добро свързано с Земята, както е точно, тогава във вас идват още на помощ и отвънка идва на помощ електрони. Защото иначе тялото ви само трябва да почне да ги произвежда тия електрони и то обикновено ги освобождава от митохондрите. Се каже и от астралния свят влиза през нервните пътища и тогава пак влиза доста енергия, също и оттам влиза. И тази енергия се освобождава под формата на електрони, които са необходими за клетките, които почват да се възстановяват, да регенерират, да се делят и всичките тия неща. Тоест нямаме стрес. Винаги, когато имате стрес, имунната система се прекратява. Тя спира да работи. Винаги, когато работите, когато говорите, когато сме будни, когато се движиме, тя не работи. Трябва да заспа, да се включи мелатонина, да се включи всички тия механизми, тогава всичко почва да работи. Така работи имунната система. Изравнява се потенциала между вашето тяло с земния потенциал. Това е идеята. Т.е. вие да се изравните там, в тази точка на Земята, в която сте, да сте изравнени с електрическия потенциал на Земята. А всичко останало е другия потенциал. И затова околната среда е другия потенциал. От нея може да идва всичко. Моя син той ползва постелка. Той още в Щатите ползваше тази постелка и винаги е казал, аз ако не стъпа, точно след половин час почва да главоболя всичко. Се събуди, човек става много силен проводник. Основният проблем на съвременното човечество и на хората, които се събуждат, е, че в тях почва да тече много силен космически ток. Много силен, горе от ионосферата.
Идва, вие се зареждате с много аниони и те няма как да се балансира с тия катиони, които са от Земята, защото ние сме изолирани. Ние сме изолирани от Земята. Така е. Ето, винаги сме на някакъв втори етаж, винаги сме с някакви маратонки, които са пластмасови, винаги сме в едни автомобили. Изолацията на всяка. И затова смятам, че наистина всеки трябва само да си намери оптималния вариант за това заземяване, нали? Защото то може да става в природата, да се казва, нали? Може да става, докато работите. Намерете вашия начин, намерете си оптималния начин. Няма идеална рецепта. Но основният проблем е точно това, че идват много високи енергии отвън към Земята, много високи енергии. Те повишават атмосферния ток в буквалния смисъл. И информационно, и електрически, и всякак. И хората стават едни такива супер заредени, върчат искри, нали, ако ходите на протести. Да не говорим, когато на едно събрание почва да се карат хората. Или в някакъв скандал между двама души. Тогава тока толкова се качва, че, нали ви казвам, после 3 дена ще ви болят разни работи. Нали. Затова нашата психична енергия, тя е психична енергия, защото енергията, която идва отвънка, тя е психична, умствена. Това е умствена енергия, която е свързана и с електростатика. Значи, много интересно. В физиката тока се казва какво е ток. Нали? Прескачане на електрони от една потенциална яма в друга потенциална яма на проводник. Значи, когато имате един проводник, той активира пространство около себе си. Той активира така наречените токове на Фуко. Тук става една невидима плазма около проводника. Тук имате активиран етер. В него почва да влиза и да излиза информация. И сигурно, ние с нашите кабели, компютри, устройства, които активират етера, те отварят пространството и в нас почва да влиза и другата информация, затова хората се събуждат. Може и това да е отговора. Разбирате ли? Защо хората се събуждат? Защото има много тоци около нас. Те са активирали пространството. Разбирате ли? Научно-техническата революция фактически е спомогнала за нашето събуждане. Може и така да излезе. Всеки кабел, който активира около себе си пространство, той активира етера. Етера се активира винаги, когато има ток. Един кабел, който тече с високо напрежение, той излъчва сигурно на 500 метра. Може да индуцирате ток. Ако застанете под високоволтова такава линия, вземете една стара тръба неонова и така я забудете в земята, тя ще светне. Ще светне само от тия тоци, които течат около този кабел. Тока не минава по жицата. Жицата създава потенциал, за да се създаде ток, който тече в околното пространство.